напредва по десния фланг, центрира и да видим. Малко не достигна това да бъде 1 на 0 за Царско село, след като на Кабов сега има пространство пред себе си. Напредва по десния фланг вече в наказателното поле. Добро центриране, но малко не достигна да... към Веско Минев. Центриране, да видим Георги Минчев. Пита се да върне към Божидар Кацаров, но... центриране по земя и... да видим сега. Балджийски стреля и отново точен удар. Успя Божидар Кацаров да играе с топката. След като загуби някой от решителните битки. Нека видим обаче сега тази атака. Видим сега влизането на футболистите на Беласи в наказателно поле. Сега опасност. Вляво е оставен Никола Божинов. Удар и греда. Скалов. Сега Виана. Не успя да достигне до топката бразилеца. Сега възможност за Беласица. Видим какво ще се случи в тази ситуация. Удар и спасяване на Димитров. Футболиста с номер 7 от състава на Кабов сега. Малко не достигна. Сега Илян Йорданов. Удар и това е 1 на 0. Отлично бе изведен футболиста на Царско село. Той овладя хладнокръвно и отбелязваме първото поведение в тази среща. Българският тим крива резултата. Наказателно поле. Центриране. И вратаря излиза. Сега Лан Виана. Боджийски. Авантаж след тази игра с ръка. Кабов. Виана. Удар и 2 на 0. Отличен, отличен гол на българите. Много добре си спря бразилеца топката и с силен шут в десния крак прави резултата 2 на 0 в полза на Царско село. Сега е възможност за отбора на Беласите да намали резултата и това се случва. След тази грешка в половината на българите оставиха футболист да нахуят наказателно поле, който потърси Пепи Георгиев с номер 9, който прати кълбото зад Мартин Димитров. Намалява не бе за македонците. Сега обаче да видим Виана в чиста позиция и това е трети гол. Почнаха да валят попаденията тук. Виана бе изведен зад защитата на Беласица и хладнокръвно реализира. Сега опасност. Видим. И за малко българите. 2 на 2. Кабов. И вече четвърти гол. След тази контратака Атанас Кабов прави резултата 4 на 1 в полза на българския тим. Реши да действа сам младия. Към Георгиев. Добре оставя за Йорданов.